Добре дошли на всички в новинарската емисия на Вселената ТВ. Правителството реши да направи революционна стъпка към пълна прозрачност, като обяви, че всички корупционни сделки от тук нататък ще бъдат излъчвани на живо по националната телевизия. Министър-председателят обясни, че това ще даде възможност на гражданите да видят как се разпределя държавният бюджет в реално време. Зрителите ще могат дори да гласуват кой да получи следващия проект срещу малка такса. Опозицията възнегодува, заявявайки, че това ще доведе до държавен театър на абсурда, но правителството уверява, че всичко ще бъде по правилата. Министерството на образованието предложи нов иновативен план за справяне с проблемите в образованието. Всички учители ще се преместят на Малдивите и ще преподават дистанционно. Така ще осигурим на децата най-доброто образование и на учителите най-добрият живот, заяви министърът. Според плана, часовете ще се провеждат на плажа, а домашните ще се предават чрез кокосови орехи. Родителите са ентусиазирани, защото най-после ще могат да посещават родителски срещи на екзотични места, но учителските синдикати все още обсъждат дали планът не нарушава техните права на слънцезащита. В опит да насърчи физическата активност сред населението, министърът на спорта стартира нова национална кампания «Бягай от данъчните за здраве и свобода». Според него това ще реши два проблема наведнъж – липсата на спортна култура и недоверието в данъчните служби. Предвидени са безплатни тренировки по паркур, за да може гражданите да усъвършенстват уменията си за бягство. Ако не можем да намалим данъците, поне можем да помогнем на хората да избегнат плащането им, коментира министърът, след което демонстрира собствените си умения на бягащата пътека. Депутатите предложиха нов законопроект, според който лобистите ще трябва да носят униформи с ярки цветове и светлини индикатори, за да бъдат лесно разпознавани по коридорите на парламента. Така ще осигурим прозрачност и няма да има съмнение кой за кого работи, обясни инициаторът на закона. Униформите ще бъдат разделени по сектори – червени за енергетика, зелени за околна среда и златни за финансите. Възможността лобистите да си закупят VIP униформи със специални екстри вече се обсъжда. Опозицията нарече инициативата модалтада, но все пак обеща да участва в дебата. Водещи експерти от различни институции обявиха, че България е на път да постигне световен рекорд по неизпълнени обещания до 2030 година. Според тях ръстът на нереализирани проекти и неосъществени реформи е толкова впечатляващ, че страната вече е на път да изпревари световни лидери в областта. Ако продължим с тази скорост, ще бъдем първите, които не са направили нищо по всичките си планове, заяви гордо министърът на икономиката. Международните инвеститори обмислят да създадат специални фондове за празни обещания, които да се търгуват на борсата. Това бяха новините в новинарската емисия на Вселената ТВ. Благодарим ви, че бяхте с нас.